Здравейте, аз съм Митко от клуб на пътешественика и много се чудя дали Бора Бора е това точно, което си мислим. Затова тук при нас е Хепи Ванче, която ще зададе няколко въпроса и тя ще ни разкаже за нейните преживявания в Бора Бора, за които тя всъщност в нашата страница говори над 2 часа. Но сега ще се опитаме да разберем съвсем накратко какво точно е Бора Бора, кое е най-така впечатливанчето, кое я закара в Бора Бора. И така, разкажи ни как стигна до Френска Полинезия като цяло. Здравейте, пътешественици! Значи, говорим си главно не толкова за Бора Бора всъщност, ами изцяло за Френска Полинезия и всичките острови, които аз посетих. Бора Бора не е това, което всички очакват. Поне лично аз не го харесах, беше ми като Съни Бич. И има много други острови, които са много по-достъпни. Един кой, остров, например? Ами, Моя? Аз... Точно така. Но аз бях на основния главен остров в Френска Полинезия е Таити. И столицата там е Папете. От Папете има един ферибот, който ходи до Морея за едни 15 долара и е около 40 минути. Чакай, Ванче, Бора-Бора не е ли много скъпо и като цяла Френска Полинезия? Как 15 долара? Ами това ти казвам. Хубаво е тая презентация да се види цялата, защото реално аз в нея обяснявам как един нормален човек може да стигне на такова прекрасно място. Аз лично съм намирала билети за 600 евро, отиване и връщане. Лети се през Щатите или през Нова Зеландия. Много е далече, все пак е на другия край на света. Но пък може да се стигне там и също има Airbnb-та. Може да спиш спокойно на прекрасни места за по 20 долара. Може да се храниш. Ще разби всички митове на пух и прах. Да, да. Еми аз там седях около месец и нещо. Добре ли? И то за минимални разходи, но това всичко могат да го научат хората в презентацията като цяло. И кой ти е любими остров от всичките? Еми, всичките са ми любими, но на Морея, примерно, там осинових корал. Да бе, как така осинових корал? Еми, има една много готина инициатива, за която разказвам и може да пуснем видео. Осинових корал и получих сертификат, че аз имам корал на името Хепи Ванче в Морея. Това не може да бъде. След като го засадиш този твой корал, ти го осиновяваш, даваш му име и тези млади момченца ти дават един сертификат, на който пише твоето име, датата и координатите, къде всъщност е корала Вани в случая. И е супер готино, аз много се въодушевих, това е готино и за като тип екскурзия, въобще много е идейно. Друго нещо, което си говорих с тях, после ще ви кажа също, има едни такива сънскринове, за такъв начин не вредят на рифа, както еди на коралите и на... Тук е преди да го посада. Good job! Watch out! Congrats, you planned your first call! Bam! Ванче, аз съм много впечатлен. Не знаех, че може да си осиновиш корал. В смисъл, това е някакво уникално живяване, може би. Страхотно е. И най-якото е, че може да го направиш и онлайн. В смисъл, може да си в България, има един сайт. Аз мисля, че в презентацията му съм обяснила доста подробно всяко едно нещо. Мога и да ти го подаря, примерно, за рождения ден. Посаждаш корал и в смисъл ти си го посаждаш, решаваш къде. Идеята на тези млади хора е, че така спасяват рифа. Защото в Френска Полинезия, ако няма риф от корали, реално няма да съществуват островите, но всичко това се разказва вътре. Хем нещо, което можеш да го пипнеш, хем преживяване, което остава за цял живот. Абсолютно. Добре, а там няма ли много големи вълни? То е на средата на океана. Другото нещо точно така, с което е известна Френска Полинезия, е, че там се намира това вече на главния остров Таити. Таити е едно малко такова продължение. Там е най-известната вълна в света. Теахупо се казва и там ходят всички известни сърфисти около рождения ми ден. Значи към края на август там са едни велики състезания. Това също може да им го покажем. Само че едно малко тизърче, защото иначе добре, няма да си купат презентацията. Айде съвсем малко ще минем покрай вълната. Давай. Ето сега едно видео. Whoop!
Бре, тая вълна ти яхна ли? Или само я гледа? Не, не, тая вълна е доста опасна. В смисъл, там наистина трябва само прота. Но, естествено, я се записах на курс по сърф. Не мога да си във Френска Полинезия и да не направиш нещо такова. Сърф? Ама кайтсърф, уиндсърф или просто сърф? Не, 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 само сърф. Иначе кайта можеш на други места. Уиндсърфа, но определено сърфа. И бях в група с едни такива дечица на по 5 години. Аз даже звънах, викам, бе, леля, Виваня, моля се запиша, но в крайна сметка едни 2 седмици си ходях редовно на сърф. И на втория ден постигнах много добър резултат. Да бе, я да видим. Да. И накрая имах успех, разбира се. Това се писал, че на втория ден вече. И толкова бях ентусиазирана с такъв кеф, чаках всеки ден да стане 2 часа, за да ме вземе инструктора и да отидеме на сърф. Хепи, Ванче е сърф. Проблема беше, че последния ден от този сърф не слязох, само си лежах, защото видях една акула. И викам, Божичко, акула. И пища, викам, помощ някой да ме изкара от тук. И сега ще кажеш, че и китове има там. Има. Акулите там са като домашни любимци, в смисъл плуваш с тях и не трябва да те е страх. Мен, естествено, ме беше страх. Но Френска Полинезия е много известна и с плуването с китове. Аз нямах шанса да плувам с кит, за съжаление, защото си тръгнах по-рано. Но това също, един приятел ми прати видеа и в презентацията има страхотни видеа наистина на китовете, мама, татко кит и бебето. Нямам търпение да ги видим. А всъщност много е яко, би ли се върнала там да видиш китовете? Да, да, да. Може би това е едно от най-хубавите изживявания. Задължително и защото е такова, в смисъл, ако не се лъжа, $100 струва една такава екскурзия, но това ти остава веднъж в живота, правиш нещо подобно. Доста прилично. Уникално. Една скъпа вечеря в ресторант София. Така че... Абсолютно. А добре, преди да се тръгнеш, какво трябва човек да направи, ако отиде на това място, ама абсолютно задължително, ама на 100%? Е, това вече е въпрос на лично решение. Аз си направих татуировка. Но преди, добре, преди да ти покажа татуировката и да приключим с тизъра на тази презентация, също друго нещо, което забрай да ме питаш, е танците Хейва. Значи, Френска Полинезия е много известна също с такива едни танцови фестивали Хейва. И също бях свидетел на нещо такова, имах големия късмет да съм точно по това време, когато те се провеждат. И много са специфични, много е готино. Аз тук имам едно видео, което може да им покажем на хората за мъничко. Аз знам, че ти ще да го изтанцуваш, обаче понеже в момента си с малко демиш от полежан, айде да го покажем на хората от където има. Къде е видеото? Ето го видеото. Гледайте. А там са фаст. Yeah, go buddy. А то на го. It's good. Hello. Голяма забава. Все на такива места попадащи и на такива изживявания. Абе, според мен е склад на гласа си. На такива места попадаш, такива хора срещаш. Определено са много дружелюбни хората. Преследват те позитивните емоции, където да. И да отидеш. Да. И татуировката беше задължителна. Направих си я там при един местен, който дори не говореше английски, нито френски. Говореше местния език. Не знам как се разбрахме, но направи нещо, което определено ще си носа с кеф цял живот. Тъй като реално татуировката се ражда във Френска Полинезия. Всеки един символ означава нещо. И моята татуировка е тук, си я имам аз. Може само да покажеш той чичкото, който я направи. Я да видим какво сте направили сега. Което аз поисках, първо, че не струваше много. Второ, бяха много малки и нежни символи, а те не са свикнали. Те правят големи татуировки. И символа, който той прави на моята ръка, такъв дребен, Каза, че не струва много. Колко струва на татуировка така на такова място? Те струват много татуировките, но моята татуировка, понеже е много мъничка, и знам ли, явно се усмихвам, но добре, хепи. На мен ми взе $50. И аз я направих последния ден, точно преди да литна, и наистина съм много хепи. Добре, а нашите зрители дали могат да видят презентацията ти и да разберат всичките тия неща, ама в детайли. Колко струва това, колко струва всичко. Ами... Какъв ти беше маршрута?
А, да, да, реално в тези два часа, ние сега тук с тебе нищо не показахме за едни 10 минути, но на клуба на пътешественика, на линка, който ще ви споделя отдолу под YouTube видеото хора, там има едни 2 часа. Клубът на пътешественика, да. Там има едни 2 часа, където обяснявам абсолютно всичко. Откъде до къде се пътува, картите, цените, къде може да отседнете, всякакви такива трики, неща, които може да направите. Неща, които няма как да знаеш, ако не си бил, няма ги в Google. То това е идеята и на клуба на пътешественика. Пътешественици споделят информация, която е от първа ръка. Специална. Да. От първа ръка. От Хепи Ванче. Да. Еми, хайде, да гледаме. Да гледаме. Благодарим ви за отделеното време и четете информацията. И пътувайте, и мечтайте. Да.